Препоръчителен родителски контрол. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект "Информирани и здрави" по оперативна програма "Развитие на човешките ресурси". Харесваше ми да съм човека от гетото, да правя рап, да бъда лоши. Харесваше ми да павка. Музикант без джойнт. Няма такова нещо. Първия месец си мислех. Тия копеленца ме опандизиха за нищо. За една нищо и никаква... Благодаря, че не пуша. Канабисът е най-масово употребяваното наркотично вещество, както в света, така и у нас. В България поне един прием в живота си имат 4,1% от всички изследвани лица, като 1,2% са пушили марихуана повече от 5 пъти през последната една година. Това е най-популярното вещество и сред учениците. Много погрешно е да се смята, че марихуаната е безвредна. Тя нанася сериозни вреди върху човешкия организъм, особено при употребата и в ранна възраст. Колкото по-рано човек започне да употребява някакви вещества, изменящи съзнанието, някакви токсични вещества, изменящи съзнанието, толкова по-сериозни са вредите, които биха могли да нанесат тези вещества. Краткосрочни ефекти, повишена чувствителност, обострени възприятия, повишено кръвно налягане, сърцебиене, зачервени очи, широки зеници, чувство за глад, понижена физическа активност, дългосрочни ефекти, увреждания на дихателните пътища, намаляване на репродуктивните способности, възможни депресивни състояния, амотивационен синдром. Сега няма какво да се лъжим. Всички пушат. Всички без братото. Железен. Некъв маняк. Ако попиташ някой дали може да се прави рап без джойнт, сигурно ще ти каже, че не може. Това най-не обичам някой да ми казва какво може и какво не може. Защото аз съм роден в квартал и съм се нагледал на всеки бокуци, пияни, пребити, надрусани. Мерси, ама няма нужда. Значи на мен винаги ми се искал да опитам, обаче с братото не имаше начин. Видеше да пушат джойнт, щеше да откъсне главата. Животът е само твой и само ти мога да правиш каквото си искаш с него. Мани ги тия дето ти разправят, че е много год да си друсан. Цели 2 години изкарах аз като някакъв образцов. Няма джойнт, няма чичумитко, няма нищо. Чист като белия делфин. Всичко точно, ама през есента един агент ме навива да ходиме за риба. Отиваме с агента, значи на един язовир, ето тук близо. А там какво да видим? Сърфисти. Живи сърфисти. То не, че ние сме много редовни с тази риба, не сме, ама представяш ли си колко трябва да си изтрещел да идеш точно на този язовир да караш сърф. Вдушихме се бързо с тех. Пичовете беха от Пловдив и скоро се разбра каква е работата. Ти изобщо не влизаха във водата. По цял ден си пушиха като ТЕЦ Марица изток. Маняци пълни. Супер яко и весело. Обаче проблем. Сърфистчетата си слушат само техната музика, някакви хардкори и за рап неща ти да чуят. Вика ми, момчета, дайте пуснем нещо от нашите, бе. Не. Карахме се, молихме се, пазарихме се и накрая един от техните вика. Майна, ако врътнеш ни джойнт с нас, пускаме ти каквото щеш. Викам им, що ме за рапа, никакъв проблем. Мене тревата не ме фаща. Нема да ме хване ли? На Мики Маус се направих. И така, батка, викам си, като се приварил в София, си ставам пак образцов. Обаче за последно решихме да се направим с момчетата на щаги. Знаеш как е. Разбрахме се да изпушим всичко, каквото е останало. Смях и хуахо, обаче по едно време се да става страшно. Фанаме параноти и нема пускане. Викам си, тия пловдивски газета сега нарочно ме напушиха толкова. Кой знае какво са ми намислили? Гледам ги аз и ми се виждат едни такива подозрителни. Гледам по едно време един от тия извади един нож. Един такъв нож ми се стори тогава половин метър. Викам си, то сега ще ме коли. И по едно време направо останах, почах да викам и избегах, фанаме паранота. Свръхдоза, която води до смърт, е много трудно да се постигне през марихуаната, но е възможно да се предозира.
И когато се предозира, има субективни много неприятни изживявания, обърканост, паника, сърцебиене, страх необоснован, дори параноидни страхове, които са много... Човек може да си мисли, че всички го наблюдават, че говорят зад гърба му, че му се подиграват, че му се смеят, че го наблюдават с лоши умисли. Употребата на марихуана води до намаляване отделянето на слюнка, понижаване на вътреочното налягане, което се проявява като зачервяване на очите, и понижаване нивото на кръвната захар. У хора с проблеми в сърдечно-съдовата система, марихуаната може да предизвика аритмия и повишаване или понижаване на кръвното налягане. При мъжете се наблюдава временно понижение на нивото на полови хормони и броя на сперматозоидите. Основният риск, свързан с употребата на марихуана, е основно за хората под 21, под 25 години. Защото това, което е безспорно, марихуаната променя мозъчната химия. И изменяйки мозъчната химия, се изменя начина, по който се развива мозъка, изменя се начина, по който човек съзрява, човек се научава да контролира импулсивността си. Разделихме се с сърфищетата. Много яко беше копеле. Аре до година пак телефони и Фейсбук. Абе знаеш как е? Те за Пловдив, аз за родния Люлин. Още като се прибра, разбрах, че има нещо. Тогава се усъмних и една вечер го насвих. И той ме разказа всичко и за майните, и за тревата, абсолютно всичко. Той почна да ми се кълне, че след това, което е преживял, никога няма да се върне обратно към наркотиците. И аз му повярвах, а не трябваше. Като разбраха за моите подвизи, моите хора почаха да ме навиват. Да съм се обадил на пловдивчаните, да съм им уредил на техотяката тревица. А отначало много се дърпах, обаче после си викам. Какво толкова? Хем из мене, че има... ще почват да ме уважават. Уварих се на агентите, фанах си влакчето. Спазарих се и още на следващия ден се върнах с едно много добре натъпкано пликче. Не знам откъде взимаха тия пичове тази трева и не ме интересуваше. Обаче моите хора поудеха по нея. Аз станах звезда, пича всяката трева. В нашия квартал всичко се разбира много бързо. Когато научих, че брат ми е започнал да продава трева, не можа да повярвам. Не можа да повярвам, че е такъв идиот. Опитах се даже да се пазаря с него. Казах му, че ако го зареже тревата, ще го пусна да пее с мене, защото това беше мечтата му, да бъде рапър. И знаете ли какво ми каза той? Да се разкарам. Може да си купи всяка слава. Всичко било кинти, не съм ли знаел. Ударих му един шамар и му казах, че повече не искам да го виждам. Скарахме се с брат ми много лошо. Изнесох се от къщи. Тогава си мислех, че ми завижда за парите, които печелих. До деня, в който всичко свърши. Спряха полицаи, намериха в мене килограм трева. Номерът, че за лична употреба не мина. Арестуваха ме, а адвокатите не можаха да ми измъкнат. Много от моите приятели и клиенти свидетелстваха срещу мен. Аз си мислех, че ме уважават. Явно са ме мразили. 5 години. Знаете ли колко време е това? 5 шивани години. Край с купоните, край с музиката, край с мечтите. Край с целият ти живот. Много съжалявам за брат ми. Когато ми казваше да стоя далече от тревата, беше прав. Беше прав и когато ми казваше, че рано или късно всичко ще свърши. Той беше прав. Аз бех идиот. Избери свободата. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Национална здравна кампания, насочена към намаляване употребата на психотропни вещества сред младите хора. Кампанията се реализира от Министерство на здравеопазването в изпълнение на проект Информирани и здрави по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Настоящият филм е изготвен с финансовата помощ на Европейския социален фонд. Министерството на здравеопазването носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз и Агенцията за социално подпомагане.